какво е това? Виждаш ли? Това е робот, който в момента се опитва да вкара футболната топка в вратата там. Ще може да се поиграе. Ама, това не е играчка. Така, това е джойстик, който аз съм сглобил. А това е робот, който също аз съм сглобил. И на двете съм написал код. И това не е играчка, това е образователен робот. Ще може да ме научиш и аз да пиша който да се направи собствен джойстик и да се направи един робот и да мога да я заиграя в футбол. Ама чакай сега, какво ме занимаваш мене? В YouTube канала на Технократът хората специално направиха клип и за този джойстик, и за този робот, и за тези всичките неща. Отивай веднага изгледай клипа и тогава се върни и ще ти покажеш как да го направиш, ще го направим двамата заедно. Добре, Чичо. Айде отивай. Да си участваш на мен. Може би. Отиди го изгледай и ще ми кажеш. Супер, Чичо. Добре. Айде. Това младото поколение начин. Го!